Уоу, следващата игра. Добър, няма такива да се мъчиш да игра. Аз да игра от обиколи вече. Направо ми е... Картина има ли? Има картина. Има не в планет. Го им тос. Нищо да говори. Да. Магиот. Ами, се връщаме сега в друг свят да ходим. Я говори с пичер. Звезден прах имаме. Ще говориш с тоя... магиот. Не можем да говорим. Петко, чуваме ли се? Да, аз го чувам. Петко, благодаря ви за покана. Не, това беше битка, извиняй Петко. Ма ли чувах? Чуваме се. Петко, чувам, по нас се чувам само. Той другия Петко, да. Те двама Петко, Петко. иска да... Това Петко си стана объркване. Малко ще остане само един. Това беше добър израз. Накрая ще е само и... Шотландски бой. Пичо, спокой се малко, да не си на хероин. Не, аз също съм на кафе. Пето. Поне за този. Така. Ермайнд. Всяко остана всъщност. Запътваме се към друг свят. Кой? Що? Кои коли дават? Еми там не знам какво може да правим. Тъй. Пето. Пък е тук, нали идвахме вчера вечерта в този свят. Да, и онъста за... Микрофон ще да чува трудно. Петко, трябва да викаш малко по всичко, защото да те чуваме. Да. Трябва да криеш... Топчетата решихме ли задачата? Трябва да те чуваме. Значи с топчетата ние решихме, защото нямаме никакво... Защото беше запецнало нещо тук картината. Да, и тебе не беше. Запецнало. Той май е Чипилен, бе. Записано, аз го реших. Да. Това не е че здраве, ние да решаваме. Не Милен. Тук подсказвах там, че са на позиции през 1, през 2, през 3. Да, то като ги видяхме вътре на Да, това подсказка. часовника къде е. Май ще ходя в другия свят, тук си още. Да Изглежда. се отсече нещо ли, не знам, да са полеели. Ти си играл ли? Да. Вика да ще го полеме с една ракета. Едва ли... Имаше една пещера, само че беше някъде тук преди това, имаше една свивка. Били малко чива за мен. А от Да, другата ама- страна мисля, че се умираше в другата посока. Да, вчера вечерта разбрахме. Разбрахте ли? Това ще ме почи с умирачка, молим те, още да Тук някъде се влизаш в една пещера. Да, аз Да, влезнах, помня. обаче не мога да напълня в това къде го имам, купа с дух. Няма в какво да го напълня. Може би... А тук с камертоните беше много... това беше О, тях ги оправихме. То трябваше да се слуша по звуците. Ама има и тук още един свят, детка не сме ходили Кой? и вземем да го разгледаме и него. Ще го експлорнаме. Абе, това малко ми мярна на мисли тия различни цветове. Не, ти мяса направо си е едно към едно. Не е като ми. Мисля по-горе. Да, има разлика. И се телефонираш, поне при мен. Защото откакто и защото при мен почна от ривен да се нарека. Да. И даже да търся оригиналния ми. Ама се задоволих с рил ми. Тук сега се излизаше... От това бе. Ако това за още светове, вече Това не беше ли един свят в облаци нещо беше? ние вече го минахме. Нали Милен? Много неща минахме. Нещо много... Значи този мисля, че третия свят ли? Третия свят трябва. О, lasciate mi cantare, allora voi tagliando. Няма как да поставям. Милен, не ми обръщай, бе, аз съм в цялото положение, нещо не ми е добре. Ти е свещ. Светящ стъп. О, ето тук. Свещи. Знаеш какво да получи? Там жълтото нещо трябва да се направи. Това се нарича свещ, това жълто.
Не, там взехме един зъб. Светиш зъб. Слави, Тук в тази врата може ли не има? И още един. Майк, какво се Жълт, не, през вратата не мой. Жълт и розов зъб имаме вече. Не, аз се върви това при уния нещите, защото май имам някакви. Кое? Значи, нали имаше такова... върви се. Върви се при онова, дето беше... Уназата. Кое точно? Май ще да ни трябват за нещо. Ето, дето... Натам, да. Влезе. Сега. Тук имаше някаква платформичка като 4 различни нива с следващи камъни. Имаше, дето бяха пълни, имаше друга, дето бяха две Той празни. го взел там камъка. Тогава излиза. Значи е мой. Ще ви везеремо се връзте, пуснете. За вас не знам, обаче може да сте предо къси. Те и ти сега взе два камъка, давай напред отвън, откъдето взе розовия напред. Да, взех вие 4 камъка аз. Добре. Четвърти камък. Ще става интересно. Не сте това оглеждали. Право през... Пети камък. Сме още на третия, май. И при мен на третия. И при мен. Сега вече май е четвърти. Сега, че при мен е при четвъртия, за вас. Пети. Така. Те взехме Май камък. ясно за къде са. Чакай, ние ще стигнем до това, къде става ясно. Не дей разваля изненадата, чакай да видим. Басте, ти ако знаеш ти ги ползва в аура на прошли и развежи как да стане. Ей, тук трябва да слад камъните, ама... Ама това е добре. Ма нищо не става. Всякъде да се сложи. Да. При мен. Според мен трябва да свършим първо загадката с кълбата, защото сега нямаме никаква подсказка за това нещо. Ние сякаш избързахме малко играта. Ами... Всъщност не знам дали нямаме подсказка, но... Басте, ти скълбата. Чая, че се наврях в някаква дупка. Нови, лес, като и... Всъщност подсказката аз я видях, ма... Къде? Но аз се пропуснах къде бил, сериозно, майна. Чакай, тук си в една черна дупка. Да, не подсказката, ga видях на съвсем различно място, но... Я? Да Добре, намериш ли покажи ни, условията? Подсказката. Покажи ни, де. Да не е в стаята срещу камъка, на който нищо не може да правиш. Та имаш някакви цветове, син, червен и нещо друго беше. Добре. Бяха няколко цвята там. О, велики Айрон Мин. Тук се чудиме за някакви цветове. В стаята ли сте вече? Да, и света на влез. Да. При свещниците трябва да са малко. Ето Ето, На огледалото или което? това Това е е картина. някаква рисунка. Рисунка, да. подсказка. Виждам лилаво, синьо и червено. За вас. И жълтото се вижда и синьото. Да. Я изчакай малко, не дей излиза от тази Нека картинка. Да вземе да пише, чакай сега си намеря аз. Сега, ако ви изчакаме да си запишете цветовете. Правете снимка с принтскрин копчето от клавиатурата, бе. И после в пейнта го пестете направо. То ще стане. Съмръчно. Пичове, човек го имите преди вас. Ясно ти. Да, какво да го пишете? Значи, аз виждам синьо, жълто, лилаво, зелено и червено. Купи си нов монитор. Що? Аз виждам перфектно да съм глас. Аз виждам само лилаво, някакво размазано. Вижда се и жълтото от лявата страна. Синьо, Синьо ли е? Зеленото отдолу. зелено и червено. Те, аз ги направих. За синьото и червеното какво има? Има ли нещо синьото и червеното? Значи аз Май не, отгоре има жълто. И отдясно има зелено, ама отдолу между лилавото и червеното нищо няма. Да. Да се връщам натам.
Да, Вие- Там пред... То вижте, За 5... синьо, това лилаво. са 5. Да, ти са 5. Айде, давайте ги редим. Значи отгоре са лилаво, жълто, синьо, Сега се оправи. оранжево и зелено. Нали така? Аз го виждам по такъв ред. Синьо, жълто, лилаво, зелено, червено. Абе хора, едно ще виждаме всички. Да, човекът се оказа там. Жълто... Синьо, жълто, Плашко, червено, зелено. не, лилаво, Абе, зелено, червено. Абе, бяло, зелено, червено. Оле, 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 оле. Готово, получи се. Нали? Ма ние още ги при нас ги слагаш. Я? Те, О, това. получи се. Ай, това е било Имаме светлина в това нива вече. Имаме светлина в края на тунела. Тей, Това е мана. Май трябва да слезнем до там. Миления направи един сейф, Да, не е лошо. Да, като нас топ. Па и да не умрем, ако красне. Ако ние няма да умираме, ние ще умрем за каос. Нали, Милене? Така, сейфахме. Я, повзе. Че играч. Е ли те? Взехме Теди Бера. Помпен. Той мече, мисля, че знам къде трябва да. Where? Кажи ни. При рисунката сигурно някъде там. Да, ще видиме. Ти мечето си мисля, че ще е при момичето, бе. Ма знам ли къде. Сега ще видиме. Нещо му ще му на Милен. Е, тук. Може и тук. Полегне. Само че какъв е замисълът и смисъл да легне. Значи остави го след това. Върна. Това, че имаме още действия на него, но Може би по-нататък, дай сега да влезем долу в черният, в тъмният тунел. Дед беше? се върна там. Да, може би цяло там трябва да вземем нещо сигурно. Там не взехме ли мечето? Нали мечето там взехме? Те ли? Еми знам, че сега, я знам. Върху мечето друга опция нямаме, те ли? Ми поне... Нещо да се огледаме. Мгм. А няма друга активност. Ви, чове, айде да излизаме от тук са вече. Сложихме мечърква да спи да лега. Сега трябва да решим като ли път. Тук нямаше ли активност? Не, нямаше, поне при мен. Мадам, Тидири, айде. Та магическа пирамида, не знам за къде ще има. Тъй. Пак на мен звъни. Не, стига, човек. И кой звъни сега? На кой трябва да се звъни принципно? На Милен, дето е направил връзката ли? Да, кой е направил връзката и аз? Аз. А, на тебе? А то си пише домакин, да. По принцип, всеки може да добавя в разговора. Който е... Има се разпадна от деве. Те ли? Майка разговора, да. Еми, И останахме трима човека настрани. той принцип, защото и Милен ги вкарва и аз и си мисля, че става всички, да я знам. Тъй, И сега... аз, Да, кажи. аз така ми се струваше, ама май не е така. Той домакина може само да... Той и Милен може да ги добави, пък... Аз ги добавях в Да. разговора, обаче не набираше май. Или да знам. Май. Нямам че. Няма значение. Милен е долу в дупката, където беше тъмната дупка, друго има ли да се взима? Ако нещо Поне аз не видях там друго нещо. Нещо се върни да го гледаме пак да се види по-хубаво. Да, Липсва нещо още. Мгм. Това мече има някаква активност обаче. Ще се върнем. Той ми че всъщност нищо не става, в смисъл нищо звука, нито звук излиза от него, нито нищо Да тема. има още Не. активност някаква, нещо трябва да се направим.
Аз четах в подсказката, че май някакъв прах или нещо ще им да О, дава. да. Еми той имаше прах, една турбичка с прах. Те опробва да я сложим, а не са получи Да, нещо. не се получи. От тук единствено е тази пирамидка, къде имаме в нас, в дупката нищо друго не намирам. Според мен, за да продължим, може да се повтарям, а пак трябва да решим на загадка с топките. Стопките ли? Еми, която беше горе, в смисъл в предния свят. Ние нали не решихме. Той реши докато нас не беше забил и след това се върна в сейва след като беше решил загадка. Да, да. Решена. Не Ама от какво- него е той звезден прах. От него го взехме. Еба ти звездия прах. Аз се чуя дали не трябва да се върнем там в ония свят. Къде е в пещерата. Милене, значи Милене, Да. нали като направим това пъзъл с тия камъните, нали ни откри някакъв път надолу, ще отидем надолу. Ами няма, всичко го бяхме решили. Добре. Значи не, ами она вратата, дето беше заключена, я вижда ли пак може да отвориш или? Не е заключена все още. Естествено. Добре, сега на къде отиваме? Аз предлагам да направи сейф и да отим при нас там, дето те убиваше, да им може това споден да убие. Значи остави, нали остави течето и излезна от стаята. Да, да направим. Аз се върни, аз се Е, сега да намеря. защото някакво момиченце трябвало да намериш. Сейф. Дори по-наблизо или увеличи микрофона си, понеже много тихо чуваме. Значи върни се в стаята, някакво момиче трябва да излезне. Даниел не момиче там, където беше при нас възрастната жена. На което е... Не. Говорим за това. Ние оттам нали взехме семето. Да, ама тук, защото никой момиче не е. Нека фермата остана. Да, вчера гледахме едно листома, къде го гледахме. Да гледаме хубаво, да не изтърваме. Къде отиваш? Там където се умирало ли? Не. От другата посока. Бичове, за вас не знам, обаче според мен тази игра зверски краде от мисля. Ето в пещерата. Ама ако ще правим в пещерата. Бати пещерата е бати чук. Гледай се някъде горе или... Ако може нагоре, давай нагоре. Водата. Налели вода. Вътре в пещерата става вода, там нищо не се получава. И аз само пипни водата, без да даш някакъв. Нищо не става. Пробвай да отиш пак при нас, дето убиваш, то спада и може да им те убие. Да. Не. То, Ще го убие пак. Да бе, аз съм сигурен. Трябва да му мине в гръб. В гръб. Такова беше. От другата страна. Еми, тогава значи изсъхналите трябва да ги накъсаме или по някакъв начин да ги нарежем да минем там. С тази вода мисля, че нищо. Ето го листото. намери ли го, не? Намеряхме листото, ама не можем го вземе. Време. Да налием вода, ама с ко да я налием вода на тия корени, с ко да ги правим. Разгледай бе, Милен. Имало. Значи това, което за водата, къде каничка ли какво беше, мисля, че беше в едно скривалище там. където Някой говореше с съвсем едно тихо го момиче. чувам.
където говореше. Точно там, да, имаше съдове. Да, имаше съд, който трябва да се вземе. И трябва да отидем тогава да вземем точно съда. Къде? То беше някакво подземие. Некъв дънчет викаше. Някакво подземие беше. Че да оставаме в сега, приятна игра. Благодаря. Добре. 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 До утре ще се включа пак. Добре, ай. Айде, лека нощ. Айде. Лека. Чуве, Витка казва да пробваш, Милене. Витка в чата казва да пробваш да се качиш нагоре. Да се връщаш да се качиш нагоре. Не мой. Сега ще напиша. Тя да чува. Да търсим съд с някакъв претаж на теля. Чуве, не да свършим. Където... Къде се свързва? Точно в този свят. Вляво ли се намираше? Имаше някакво подземие там. В пещерата ли? Да, в пещерата. Намерихте ли го този съд? Имаше някакъв съд долу. Тук отгоре взехте един май при жената. На някакъв рафт беше. Не го взехме кога не трябваше за пещерата. Ма дали можем го вземем отново? Но съд беше или друг съд. Този не можем го вземем. Да, това да видим дали може пак да го вземем този. Може би трябва да търсим друг съд при жената. Пещерата. Пещерата не става. Става плети. Минаха години, остред пеята. Не може. Я виж, твърдото този път се улеми. Защото се развитите. Да му имам и вегетацията на това дърво. Цветете. Нищо там. Нищо съд не успявам да намеря никъде. Я поговорим ако тия мадам. Не можем. Бичове, ти се казва да се върнеш в стата с мечето. Да, иди при мечето. Да, върни. Щяло да те заведе при брат си. Но то където им учи. При мечето. При мечето, в пличката. Трябва да видим кой свят биеш сега той. Ало, добре. Там долу имаше някакъв съд. Минаха години, остред. Продължай. Добре, благодаря. Ето го. Сега има момиче. Надева и го нямаше. Къде? Thank you for finding him. Glad to help out. Now, can you give me some help? You have to talk with my brother. He usually doesn't like strangers, but after what you did, I think he'll want to help you. Някакво момче иска да се свърже, гледам. СС-а пише в... Това съм. Аз така се като е. Тия немци. Спокойно това съм. Ето го е. Успяхме да преминем през вратата. Иначе за кой викаш искал се включи? Той си пише тук. Това съм аз, пичове. Това съм аз. Да, с двете С. Да, като аз е 10.
Да, вече може. Разгири. Разгири. Гледай за победи. Така. Сериозно. Минаха години, останах и аз съзнам. То тук е вече към края He даже. was the one who found my bear. Аха, Why does почти this вече bird даже в keep края. circling overhead? When our mother was still with us, the bird used to sing. Now we are all alone. The bird doesn't sing. Is there anything that I can do? Ask the bird to sing. How can I do that? It sang so beautifully. Чувам някакъв, поне при мен. Иска да пием. Какво ще пием? Рекия? Да пием. Минаха години, острах и аз съзнах. Така става. Виждам. Вие са малки сирачета. И сега какво трябва да помолим птичката да пее? Напред, след децата имам някакъв нещо като, я знам, пише се равен каквото. Милене, дай на твоя ляво. Сам на... Да. Това май твърдо. Чува ли се нещо преди тебе? Аз чух да е става микрофония. Успяхме да вземем тук някаква камбанка. Закъснение се получава. Какво? Я кажи пак. Не. Можеш ли? Елен тук вече пробва с тия неща. Не става камбака да става. Сам тук ще падне път. Кое е ден? Пробва ли всички ти предмети от инвентара? Пробвах ги, ама не става. Се връщам назад, нали имаш и още една посока. Пробвай. Да, ще има. Няма да е лошо. Тук няма никаква пит. Само Тези синьото цветя ли са? цветя мяза. Я само ги да цветите и без да сложиш някакъв пакет. Сега какво трябва да пепите сега? Аз ще да кръв да спея, ще изпея на обува. Сега се спея и ще да пее и тя. Напред. Не, напред. Това си е нещо такова. Само напред. Тук е нещо зелено, някакво. Еква, говори. Може да трябва тук да вземем нещо. Я служи Там нещо. имаше Може, ама... кристал. Може да слагаме нещо. Пробвай всичко. Това Не, прави. пробвахме, нищо не се получава. Дай нататък. Гледай, Нататък може има. да има нещо. Не гледам към. Нищо не можах да намеря. Долу. Долу, да. Езерото. Към, да. Езерото, там езеро ли е какво? Имаш нещо зелени. Да. Ние към... Къде са прелива от едното? Той го намери май, той ще от забава няма. Да. Стана нещо, ама какво стана? Трябва да пуснеш. Че спуска там. Цъкна ли го? Запушено ли е? Не знам какво е. Пичове не могат да се сериозно. Май, че ще ми отбягат.
Ти как казваш, Отворени са пътя ли? Браво! Айде, Пиленчо! Да, отивай напред. Или може вече да стане, да знам. Той вече е минал сигурно. Сигурно. Това тук... Тия кристали нещо друго трябва да се направи. Ясно си. Направи ли вече, може ли си минава? Но той има пак още активност има. Там къде бе зелената течност. Да, но ако... Пак играм, видиш. Има пътек. Много пътища, много нищо да не се изгубим. Нали? Трябва да чертаем карта. Камък някъде. Я? Да. Разцвети камък, тук в тунели да беше пазъл. Да има някакви цари, сега мина. Ето има някакви смени ли е? Нищо не се получава тук. Къде не се отказвай? Си. Се огледаме хубаво някъде да не изпущаме нещо. Витке, помагай. Може би има подсказки някаква. Разберем. Ще ви казвам лека нощ, защото съм утре на работа. Айде. Айде. Лека. Чека ви игра. Ще се видим утре вечерта, защото утре почивам, така че утре вечерта ще съм на линия. Айде. На този камък коли ще трябва да слагаме. Викаш сме към края на играта, ама. То уж към края пък толкова много работи излязаха все пак не веднъж. В принцип, подсказките тия смисъл... Няколко са светове и тия светове трябва на всеко... Аз погледам има почти във всеки свят някаква загадка още за решаване. Има. То съд, който го имаш, как се казва, че не мога да... Песнен прах, май. Купа с дух ли? Че къв този дух за какво ни? Да знам. Дух. Освен се върнем да търсим нещо за... Да знам. Не виждам, нищо не се получава тук. Да отидем да говорим с тези деца пак нещо, ако става. Този камък, какво трябва да се сложи на него? Трябва да се запътвам към тях. Не можем да говорим с тях. Ама ти отиди вече, те.
Там долу на полянката, то там не ставаш нищо пък. Да, ма и там нищо не се получава. Освен се върнем към стаята да видим. Дай да гледаме, я знам. Световете пак някой свят да отидем, но къде? То в кой свят да ходим, где да знам аз вече. При ония магиосник нямаме нищо вече, те. Ние там мисля, че всичко отправихме. Следващия беше, кой беше това? Втория. Тук има някаква активност, обаче какво трябва да се направи при децата? Той вече е много напред. Ти къде си сега всъщност? В стаята. Ние с нощта да пещерата. Еми, и сега сме в стаята вече. Да. Те в стаята. Чето е взето. Да. Тук в стаята другаде нещо да вземе няма. Другата врата не може ли да се отвори? Коя врата? За изход. Откъдето... От стаята. Иде да знам, друг свят. И 4 свята ги обикаляхме. Там с водата решили са загадката? Може би трябва да вземем от някой друг свят да довършим там с водата, ама пък сега. То там, дето остана, ама... Аз не виждам в какво мой да налием вода. Той май го имаш съда. Обаче защо не ще? Дитка пише, че трябва да вземем някакъв кристал. То кристал, аз го видях, тук е кристал, обаче не го им вземем. От нишата, където е в началото на пещерата. Коя пещера? Началото на пещерата. Където отиваме? Къде отидохме в пещерата? Къде е езерото, сигурно? Сигурно. Там зеленото, ако мога да се каже езеро. Ще се върна тогава там да огледаме. Кристал. Само да видим сега кой свят биеш. То не е ли в този свят? Не. Ще ги науча. Ще оглеждаме хубаво и тиквите и кот има. Само тикви има, краставици няма. Ти притиквате ли вече? Да. Ехе. Ние сме още в стаята при порталите. Ще в стаята. Тама сега си избираш портал. Тъй. Тиквите. Там където беше ония си корени на земята изсъхналите, някъде около той място нямаме някъде да отидем нагоре нещо? Не. Не знам дали там беше, тя дитка по-рано беше писала, че там някъде май нещо трябва да се качим нагоре или да знам. Имаше един камък, той прекатурихте ли го? Трябваше да се прекатури един камък, като скала там. Не, това още вчера го е тук. Не, го тук, ама ние чакай сега да стигнем до него. Намери ли нещо? Нищо. Там при нас дъртата ли беше с момиченцата, там нямаме друго вече. Там нямаме нищо друго вече. Там няма вече. Не, глеждах, не можем да говорим с тях нищо. И къде е останал тогава? Тази вода нещо трябва да има с нея. Какво реши? Няма в кой да вземем вода. Точно.
То зими няма в какво. Това синьото, къде го мина преди да стъпиш на водата, да не там да е кристала, където се говори. Кристалата да се говори. Да, тя казва в нишата, преди, в началото на пещерата какой-то. Да, имаше едно като синьо там, точно същия цвят на кристалите. Да. Ако има напред за кристалите, трябва да се връщам пак в предния свят, дед бяхме. Не, тук в тая, за тази май пещера. Да, в нишата, в началото на пещерата. Началото на пещерата. Имаш там нещо светиш долу, ма ти сигурно си напред от някъде, не те знам къде си. Аз за пещерата ще се върна, ама къде га тани? Ниша... Нишата, дето е в началото на пещерата. Но дали е за тази? Дитке, за коя пещера, бе? Да, дали е за тази пещера? Аз не намирам никаква ниша. Ето трябва да е нещо в... Отстрани пътеката нещо. Да. По земята или долу в... Отстрани, да знам някъде. Там нещо... То свети по земята разни работи, не ги знам, но там няма нищо. Какво да вземем? С зеленото езеро в света на децата. Но то там беше... Те там не беше ли уни с кристали, дето бяха много, дето... Ами теди. Но то там как ще се вземем нещо. Аз се мъчах, ама не ставаше, не можеше да вземем. Не ставаше. Точно. Не в този святък. Да ги знам вече. Я знам, много светове станаха, се обърках. Те са 4. 4 са. Пак не е правилния. Хубаво, че не бяха повече. Какво стана? Пак не е правилния. Пробвай ги, ще ги оцелиш. Пак грешен. Къде е най-накрая? Май третия беше. Може и червения да е. Се запътвам направо към кристалите. Пробвай. Тия кристали ги видяхме, ама... Ние още сме в стаята. Нищо не се получава. Как да го изкъртя този кристал? То нещо като ток тече също. С зъба не става ли? Ти пробваш точно сега в момента гледам с зъба. Писах на Дитка как да ги взема, нищо не е писал още. Не знам как да ги вземе. Може би трябва нещо друго да вземе, преди той. Че с него да ги откъртим, защото
щом нямаме с нищо какво да ги вземем в момента, трябва друго да търсим. Трябва да решим други загадки. В смисъл, у нас на земята при децата да видиш там нещо имаше. То ние само през тях си тук, нали имаш на едно място. То тук ще слагаме нещо, сигурно на камъка да беше. На него от нещо трябва да сложим. За да сложим трябва да го няма тази пирамидка. Пише да запушиш там и пробвай пак. Кое да запушим? И езерото сигурно. Там из тунела има нещо за вземане. Един ли са, два ли тунела? Като тръгнеш да слизаш, гледай внимателно отстрани. Мисля, че вляво беше. В инвентара нищо да се комбинира не става. Едва ли. Не. Няма да е тъй. Просто не виждам как да го вземем този кристал. Трябва да го запушим вика с нещо. Го запушим ли? Вика, че в тунела имало нещо за взимане. Явно този, дето слизаше сега надолу. Като тръгнеш да слизаш, гледай внимателно отстрани. Мисля, че вляво беше. И аз сега и... Не, пак се чекам. Пак може и да сме изпуснали нещо. Нещо е спуснато обаче, какво е? Само че тия много тунели станаха. Всякъде си. Не оглеждам. Не знам къде може да съм изпуснал нещо. Не, то само кристала ще е сега. Сигурно той трябва да се вземе. Нямаме друго. Какво да вземем. За да го вземем този кристал. Явно трябва нещо друго, за да можем да го вземем. Защото в момента не можем. Чакайте сега, значи за този свят, третия, с амазонките къде? Живата вода трябва да я вземем в листо. Това листо, което го намираш. Да, ма не можем го вземем това листо. Да вземеш листото и да го напълниш с вода. То това листо няма никаква активност. Не мога да се вземе. То не само, че не може да се вземе, няма никаква активност върху него. Да не е някакъв бъг в играта да има. Че, знам. И сега, може би, ще имаме активност, ако направим нещо, знам. Той и той има.
Чуват са някаква музика се чува. Се чувам. Той да не от при децата. Търся нещо да не съм изтървал. Вида из другата пещера. Там нали бързахме. Да не съм изпуснал там нещо. Все още помня лоста. Гледай сега какво става. Караме птичките да пеят, това е някаква подсказка там. Поиграйте си с демек с китайското звънче. Поиграйте си с него, но не го взимайте. В играта има грешки, бъг и звънчето може да се вземе преди да сте изпълнили задачата. А ти го взе звънчето, май. Взех го. Така. Се търси сейфа преди звънчето. Значи не трябва да се вземе звънчето преди там да се... Той ако е вярно... Ето има, това е в сайта си, в Adventure. Написано за птичките, когато ги караме да пеят. Бе, аз те измислил към щом... Аз това да викам, че да проверям нещо. Не мога да няма никаква активност. И аз помня, че листок взимах, а тук нищо да действа. Може би има и нещо още там да се прави, не знам. Те затова чакат децата, искат да запеят птичките. Те трябва да ги накарат искат, да ама пеят. няма кой да им пие. Изгубили са свирката. Значи там, където при святката ние с кристали, трябва да сложим някаква пирамида. Пирамидата има, ама... Явно бъга е объркал Да, бъга. Значи ние трябва да го бутаме, трябва да се върнем да сложим пирамидата в това и там да вземем кристалите и вече да се продължим играта. Чай, ще пробвам пак пирамидата да и... Имаш ли по-стар сейф? Не знаеш как се записват. Да, ама мисълта ми е последния сейф, кога го прави? Кажа, не знам. Успяхме да вземем кристала. Успях. Щом успяхме да го вземем, видимо може да успеем и с другото. Ама птичките дали ще попеят? Ще видим. Ще пеем вместо тях. Късмет ще е. Чакай пак да я купиш. Така. Взехме хръсталак.
Сложите, чакай малко само. Те оттича. Така. Трябва клонката да я сложим някъде. Да, аз се оправих клонката вече. Те? Да. И сега какво направи? Взели ли? Някакъв прашец стана. Вълшебен прах. Приберете вълшебния прах и за последен път поставете пирамидката като тапа. Къде? Да, вече не можем вземем пирамидата. Върнете се при децата и поръсете сините цветя с вълшебния прах. Тралала, птичките запяха, а звънчето започна да свири. Така. Вземете звънчето и се върнете в стаята с гъда. Да ни го взехме. Освен ако не се появи още едно звънче. Дай да пробвам да го направим тъй, пък то звънчето нищо че отива. Кой ще пригласи? Ами цветята цъфнаха. Ама ние още сме в пещерата. С децата нещо става ли? Имат ли че пътились? Ми нищо не стана, ама звънчето се е в нас, върху цветята нямаме действие. Ще пробвай да Се връщаме към стаята. Няма, то тук трябва такова. Трябва да засвири звънчето и те да стане смисъл и после да го вземем. Ами... няма как да туря звънчето. Върнете те трябва птичките запяха, а звънчето започна да свири. Вземете звънчето и се върнете в стаята с огледалата. Стаята с кое? С огледалата. И тогава май ще трябва да излезем през една злата, която е заключена. Или не знам, ще. Но както и да е, трябва... Те затова чакат тия деца, за да попеят тия птички. Аз се насочвам тогава към другия свят. Защото звънчето е вече в нас. Той звънче да ти каже, тези деца виж как стоят гледат, може би те още не сме свършили. Не знам, ще видим, ще пробвам да взема листото сега. Няма да стане спред. Ако стане късмет. Там при листото мисля, че нещо друго трябва да се направи. Само дет не го помня къде биш. Света ли? Пети свят. Загадката годишните времена. Що за дяволи? И четирите сфери мигат над огледалата. Интересно, какво ли е зад вратата? Хайде да погледнем. Влизаме в стаята, където ни очаква загадка, свързана с 4 предишни свята. Да. Трябва да се върнем през огледалата, Денек. Листото не мога го взема. Ставя го той листото, нататък ще го. Еми... може би трябва да приключим тук. И аз те си мисля, ама как ще стане, как не може да вземем листото. Плюс той, в този листо ли да съберем водата? То малко глупо звучи. Де да знам. Някакво листо. Иначе в стаята с огледалата няма. Свети само това, което съм го нагласил. И ми знаят, че играта е забучила. Не може да продължи да не изпълням той с звънчето.
Не, аз не мисля, че звънчетата листото... На едно место пише, че някакви колони трябва да сровиш. Сровени ли са тези колони? С някаква тояга трябва да удариш каменни колони. То се срутил, уния с камен дет се срутиха и падна един голям. Да. Защото може нещо да е изпуснато. Според мен е бъгнал. Според мен се е бъгнала, да. Пак па най-накрая. Ти пък за косейфа. Епа, може да не се е бъгнала, може нещо друго да изтърваме. Ние отде сме сигурни, че оно или 100. Заплюхме се го и... Не виждам. Кое ще е то друго листо? Не знам ли. Други листа там. То тук само корени има. Тук има тик. Камъни, корени, треви. Листа много не виждам. Търси тук една скрита пещера. Ето скритата пещера сигурно ще отидето и за водата. Ето и ще е фонтанчето, ама... Я пробвам ти на фонтана сега пробва ли пак нещо? Дали става или... Не съм. Толкова да пробвам, то не трябва вода да вземе в нещо. И състои, което има в наличност да може да стане нещо, знам. Ами не, пробвал съм ги. Защото то сега друго какво да вземем, нямаме нищо. Аз не виждам поне. Нищо не виждам. И са те леста. Две дитки имаме. Дитка 222 и дитка 333. Изникна друга. Дитки е погай. Който е. Много дитки станаха. И тук според мен е по камъните нагоре да се движим, този дет го съборихме, ама там нагоре не мой. За колко съборихме, нищо не стана. Ти късмет. Само погледни някой по-стар сейф предишен, да? Няма, той се сейфа играта преди малко. Те нали се сменят сейфовете? Не, то се записва един върху друг. Тук те е направено, че само един сейф имаш. Защо имам спомени, че се връщаха сейфовете. Имаше посоки наляво надясно там. Не знам. Така лошо. Остава да си прочетем финала в помощника. Такива бъгове. Не, това е листото, ама... Няма активност. Да.
Много странно. Или пък да трябва нещо друго да направим. Ами аз това се чудя. Според мен от птичките загубихме. Трябваше птичките да е. Ще аз да знам, че ти стане с тия птички. Детка пише, че той листо, който трябва да вземе от света, дето бяха там възрастната жена. По пътеката с статуите, вика. Някъде го търсим той листо. Имаш едно листо, което се взема по пътеката с статуите. Търсим сега листа. Да, но то да стане че... Ами, то аз края го прочитам вече, ама... Да, той и аз го знам края, ама... Все пак да се види. Друго е да се види. Да. Много зрители, 10 зрителя. Ето го, взехме листо. Където, чакай, то докато... чакай, че ние не го видехме. Да. Нас сама отиди сега в света. Аз действам вече. Действай си. То трябва водата, да? Където е листове? Това чушка мяза. То колес. Пълно и листо в пълния свят, че кажеш, че не е по-различно. Ама то те сякаш трябва да се вземе. Точно. Много неестествено. Имаме листо с вода вече. И кой ще го правим? Ще полием и дръвчето. Ето видя ли, не е бък. Да, но. Просто не можахме да видим клипчето с птичките. Петко, те са... Твоите котки ли са на аватара? Много котки е. Между другото, говори по-силно, защото не те чувам. Микрофона ми е малко такъв. Фалшив. Специален. Коста като ги плиеш. Израстват. Какво направихме, не знам. Що? Се качи нагоре, ето да. Нещо са поливат ли? Не знам. Точно се качих само. Като турнахме там. Един камък. Тъй. Изпираш вода. Водата спираш. Май. То в пещерата май трябва да погледнеш. Да, там може да преминеш. Да, точно тъй. Пещерата. Да. То там нали стичеш. Тук като погледнах запуши просто. Така сейфай са. Мисля, че това е пещерата и трябва да минеш в гръб зад тези там амазонки ли са, не знам какво са водят. Как ги пишат амазонки.
Леле, с какво закъснение И... гледаме. Има активност там. И какво стана? Отиде в гръб. Ще им скачаш в гръб с нож. Това е последната, финалната май закат. Не, има още. Имаме още 2 свята. О, тук трябваше да са... Тук... Беше ли... Да, не мога да си спомня, с някакви тъпани май беше. Има и нетъпани. Да. Трябва нещо да ги изпора, да ги е. Охо, О, тя стана тук една... си дъмка. Те са по цветове, гледам. Синьо, зелено, жълто и червено, мога да се нарича. Ето тук управлението. Тъпани, има нещо... Опа! Хванаха амазонките. Ево усетих. Трябваше... То някъде имаше подсказка за тази загадка. Чакай малко. Май намерих подсказката. Чакайте само да видя пак. Приближете се до устройството, което е до барабаните. Налага се да поиграем на Познай мелодията. Вземете от постамента 4 кристала за телепортиране и обходете 4 телепортаторни устройства, като поставите във всяко кристал. Кристалите. Не може да объркате кристалите, тъй като в нишите влизат точно. Тук някакви кристали, не знам. Вече са сложени. Чакай да стигна глас. Когато всичко е на мястото си, върнете се при постамента и тествайте транспортера. Натиснете ръкоплатката в центъра. Те ще изчезнат. Чудесно, вече можем да поканим момичетата. Обърнете се и ударете кръглия диск на стената. На поляната веднага ще се появят амазонките с копията. Фанаха ма. На поляната веднага ще се появят амазонките с копия. Докато не са ви довършили, бързо натиснете бутона за телепорт. Удриш и видиш, че идват и тогава штракнеш. Да, бързо натиснете бутона за телепортиране и момичетата ще отпътуват в неизвестна посока. Удриш първо да тръгнат, да дойдат и... И свърли ги? Да. Един път те хванаха. Да. Ние още гледаме той. Да, повторението. Как ма фащат ли? Да, втория път. Ето ги. Айде, бай-бай. Тъй. Сега, когато се избавихме от амазонките, превключете вниманието си върху барабаните в близост до постамента. Да, сега на барабаните. Както виждате, барабаните са подредени в 4 колонки по цвят. Отляво надясно син, зелен, жълт и червен. Почукайте по барабаните, някои от тях издават подобни звуци точно. Точно те са ненужни. Някои от тях издават подобни звуци. Чакам малко, еднакви звуци издават в първата синя колонка 3 и 4, в зелената 1 и 2,
Ти тук какво трябва да е? Сигурно трябва и... О, ето ги, те барабаните тук на този кристала, май. Звуците са по... Опция, 1, 2, 3, 4. Нямам спомен как беше то пазел с барабаните. Еднакви звуци издават в първата синя колонка. 3 и 4. В зелената 1 и 2. Тъй трябва да ударим по барабаните сигурно. Че къде хукна се? Ага, отиваш към барабаните. Значи нужни са ни барабани, които издават подобни звуци. 2 по 2. В първата синя колонка са 3 и 4. Трябва да почукаш по тях. Да. 3 и 4. В зелената 1 и 2. В жълтата първият, а в червеният вторият барабан. Въоръжени с тези знания вървете по пътеката, докато не видите големия син кристал с дискови погледи. Всеки ъгъл има свой цвят. Правилно, това е същото като при барабаните. Сега просто натиснете върху тези дискови, чието барабани издаваха еднакъв звук. Ако всичко е правилно, кристалът ще се отвори. Значи там трябва... Значи първото е 3 и 4, синьото е. На синьото е 3 и 4. На зеленото е 1 и 2. Синьото ко беше? 1 и 2. Сега, синьото е трети и четвърти барабан. Да, трети и четвърти. Зеленото е 1 и 2. Червеното? Червеното, чайто е просто... Да. Централните. В жълтата е първият, а в червената вторият барабан. А в зеленото? Първи и втори. Добре. Стана ли нещо? Да. Дали му са края? Ами има още... Ако всичко... Чекай се. Къде беше? Ето, че го изгубях. Кристалът ще се отвори и вие ще получите символът на вълшебния свят. Върнете се в стаята с огледалата и заминавайте в света с изображение на пещера. Чакай, то тук вече се повтарят. Сега трябва да отидем... Ето го е. Ето го какво става. Аз ми се струва, че това беше края. Значи, тото е края, принцип. Една загадка. Да, има още една-две загадки той. Че това беше най-важно. Да, сега вече трябва да отидем при огледалата и трябва да светят май всички. Те трябваше, целта беше да се съберат... Че светят. Сега трябва да излезем през вратата. Ама коя врата не знам. Целта беха да се съберат всичките знаци, къде
Генерейтър, едното, другото, нещо се събираха. Ето го искам. Сега може би трябва да идем при Така, но... Лация там. Влизаме в стаята, където ни очаква загадка, свързана с 4 предишни свята. За 4-те сезона. Да, задачата ви е да поставите в зелените блюда срещу изображението на дърветата в различни годишни сезони. Правилният предмет от 4 свята. Имаме. Най-лесно ще се справим с зимния вариант, вдясно от входа. Това е безлюден космически свят. И затова слагаме в блюдото космическия прах. Нататък е по-сложно, но по всяка вероятност картинката вляво от входа изобразява пролетта. Затова на блюдото слагаме звънчето. А другото по научко, а не тя. И другото, в останалите две блюда, налявото в горния ъгъл от входа поставяме символът на вълшебния свят, а надясно грала. Стига. Тъзният прах на розовото. Зеленото духа. Магическия символа на магическия свят на розовото и златното. Кристалния свят злато. Да, то вече филмчето. Ако всичко е правилно, то таван ще се спусне още един тетрайдър. Тетрайдърът от света на TX или как. Вземайки го, се отваря ниша зад гърба ви. Приближете се до нишата и поставите в нея пръстена с тетрайдъра. И тото и беше. Отиваме сега да се върнем. Този тетрайдър май ще се окаже някакъв троянски клон. Някакъв вирус ми нещо тя знае. Така. И във втората част май ще трябва да го правим. Комбинирахме го. Пак много светове имаш. Ето го активно. Сега трябва всичките. И сега на корабчето. Мгм. И потегляме. Това е края. Още нещо ще трябва да видим и то. Къде се върнахме? Тук през океана пътуваме. И си отиваме на някакви такива безлюдни работи. Няма джанджа. Те така съм пустил лист малко. И шизъм. Един-двама човека. Тук наляво трябва да ти. Да, кълбото. Така някакъв. Finally!
Were you able to complete Erakon's assignment? Indeed. I have the tetrahedrons of Dragast and Natiexu. Wonderful. This place is the latest discovery of the clan's leaders. We believe that this gate leads to an alternate reality. No one has ever been through the gate. We cannot risk the tetrahedrons and the rings falling into enemies' hands. You cannot stay here. Griffith, you believe I should go through the gate? Yes, there is no other choice. Without the sacred rings and the tetrahedrons, Durad will not be able to stay in power for long. Besides, I think you will be able to return here soon. But we don't even know what lies beyond that gate. Think of the fate of the ones that are staying behind. Then I bid you farewell, Griffith. Until we meet again, good luck. Well, what do you know? Isn't this Umang a clever young man? He was able to complete Erakon's assignment, but old Erakon has underestimated me, and in doing so, he has simplified my task. We will easily find his errand boy, and when we do, it will be child's play to take the artifacts from him. Това беше края на Аура първа част. Чека да го доизгледа. Все, то скоро стане след. Изпари се, телепортирали се. Ще видиш във втората част. Да, точно. Аура, айде.